самия 10 ноември се случи следното. Имаше пленум на Централния комитет на БКП. Вие сте млади хора, тогава не знаете, не помните. Българска комунистическа партия беше управляваща по конституция. А Централният комитет на партията избираше ръководството. Председателя, генералния секретар, политбюро. На 10 ноември беше насрочен пленум, на който Тодор Живков си подаде оставката като, забележи тук много, много отчетлива разлика, като генерален секретар на БКП, на партията. В същото време той беше и председател на Държавния съвет. Сега тук ще трябва една скоба да обясня, защото няма, не ги знаете тия неща. Държавния съвет беше фактически като горна камера на парламента тогава. Имаше си народно събрание. Държавният съвет беше създаден с конституцията от 1971 година. И тогава Тодор Живков беше избран като председател на Държавния съвет, фактически президент. Така че той е на власт, реална държавна власт, от 1971 година до 1989. Значи това са реално 18 години като държавен глава. Не 30-45, чуваме, чета как той управлява 45 години. Това не е вярно. А първи секретар на партията, той стана през 1956 година, но това не му даваше още истинската власт в държавата. Така че фактически той беше държавен глава от 18 години. И на 10 ноември на пленума той беше съгласувал с своите колеги в политбюро подаването на своята оставка. Всички приказки как той бил изненадан, има една снимка как е така с изненадана физиономия. Тази изненада е защото неговите другари, някой, половината от политбюро, го предадоха фактически и предложиха да бъде гласувано и неговото снемане като председател на Държавния съвет, т.е. като президент. Той искаше да поведе оставка като шеф на партията, да избира друг, а да остане президент сам. Само, че Андрей Луканов, Петър Младенов, Димитър Станишев, Георги Атанасов, по-младите в политбюро, видяха своя част, че идва техния час и решиха да го свалят от всички постове. И фактически те предложиха и пленума гласува. Бяха подготвили хората, че Живков подава оставка, гласуваме му, няма нищо страшно и прочее. И те гласуваха и свалянето му като държавен глава, като президент. Това обяснява учудената физиономия на Живков на този кадър от тогавашните новини по света у нас. Само още една скоба, тъй като аз аз съм основател на Софийската организация на подкрепа през септември 1989 в София, 11 човек. Членувах в Независимото дружество за правата на човека и в Екогласност. И трябва да ви кажа, че и през лятото на 1989 ми излъчиха една статия в Свободна Европа, Радио Свободна Европа, Румяна Узунова я прочете, която се казваше «Правова държава ли е България?». Аз бях открил, че в Конституцията от 71-а липсва текст, в който се казва как се сваля, как се отива председателя на Държавния съвет. И това беше абсурдно. Просто един вид този пост и тази конструкция Държавен съвет беше създаден специално за Живков. Държавния съвет минаваха всички закони, там се одобряваха. Той беше и законодателен орган и одобряващ всички други закони. Тоест, каквото отиде до Министерския съвет, минаваше оттам. И го решаваше Живков с... Действително, той управляваше авторитарно. Това не може да се отрече по никакъв начин. Но специално за него беше конструирана функцията на Държавния съвет и аз открих, че няма текст, който да казва как се освобождава председателя на Държавния съвет. И фактически на 10 ноември стана ясно този пропуск в Конституцията беше попълнен от живата реалност. Той си подаде оставката. Това го бях отбелязал като правен абсурд още през лятото на 89-та,
Много хора после ме поздравяваха, включително Желю Желев. Тук е една снимка с него, ще покажа. Ще ти не го помниш, че ще Желю е го тук. Това е 91-а година, 3 март. Митинг. Той тогава е и рожденик. На 3 март има рожден ден. И аз съм тук зад него с още неповоляла коса. Тук съм и с самия Живков. Правя интервю с него от 96-та година за едно списание София 7, на което бях главен редактор. А това е на първите дни на... Последните дни на... Това е всъщност точно около 10 ноември на входа на Южния парк. Тук сме с Владимир Левчев, Тодор Гагалов, Георги Спасов, Вероника Николова, това съм аз. Така че какво се случи на самия 10 ноември? Случи се оставка на Живков, която беше допълнена от неговите другари предатели и те го свалиха от всички възможни постове. Това се случи. Нищо друго не се случи. Нямаше народни вълнения, нямаше митинги. Всички тези снимки, които ги виждате, нали, от пълния площад и така нататък, те са след това. Те са цяла седмица след това. Тоест нямаше натиск, народен натиск, който да е свалил Живков. Натиска беше от съветското посолство, Шарапов се казваше тогавашния посланик, ако не се лъжа. Тогава Горбачов, лидера на Съветския съюз, вече беше оговорил с Буш, старши, свалянето на държавниците в източния блок. Живков, Челшеско, Ярузелски в Полша и така нататък. Тези, които ръководиха социалистическите държави и бяха сателити на Съветския съюз. Така че съдбата на Живко беше решена извън София. България никога не е била самостоятелна държава и сега не е. И фактически в тези няколко човека в Политбюро, които поискаха цялостното му оттегляне и като президент, изпълняваха на така инструкции на съветския тогава посланик Шарапов, на, съответно на Горбачов. Самия Горбачов пък предаде собствената си страна, той допусна тя да се разпадне и причини огромни страдания на стотици милиони сънародници свои.